моето, защото е силен вятър. Ела тук да си направим видеото с нашите яхтички. Тука. И ти да помогнеш на батко си да носи другите багажи. И ето, защото от тази страна, идва корабчето, разбираш ли? Разбрали? Никога леко, бавно, няма да си. Иляна, върни багажа обратно. Багажа обратно тук. Върни багажа обратно. Не ги такова ти, Амано. Не можеш да караш и двете работи. Няма да го... Който го е донесъл тук, ще ги върне обратно. Занесете ги обратно, тия работи. Обратно, на мястото. Отиди да вземи куфара и ги донеси обратно, по-бързичко. Къде си го сложил? Донеси куфара, момченце. Куфара и батините. По-бързо куфара донеси и батините. Остави тук колелото, Анче, чули?